Айде! Честито! Топлоизолация на стени, хидро- и топлоизолация на покриви и газифициране на цялата сграда. Такъв ремонт на тази сграда не е правен до момента. Отделно бяха извършени и конструктивни ремонти около сградата във връзка с пропадания на тротуарните площи. Това е предвидено в проекта и това е изпълнено. Регионалната дирекция и районната служба наброяват над 100 човека, които ползват и ще продължават да ползват сградата. Ежедневно в сградата пребивават около 50 човека, тъй като останалите са на смени. Сградата, както сами виждате, е изцяло придобила нов облик. Първото застудяване на тази година се усети ефекта от мерките, които бяха въведени. Помещенията станаха по-топли, съответно по-уютни. Изключително е важно за нас хората, които дежурят на смени. Това са служителите, които реално извършват пожарогасителни дейности, аварийно-спасителни дейности. След една такава операция колегите се прибират в нелицеприятен вид. Опушени, очернени, през зимата премръзнали. С внедряването на тези мерки постигнахме, освен топлина в сградата, решихме още един проблем с постоянно топлата вода, която е необходима на нашите колеги, прибирайки се, да могат да се изкъпят, да се измият, да се стоплят. За тях това е наистина придобивка, много важна, тъй като те дежурят 24 часа. Всеки гражданин, който има работа тук, ще усети един, как да кажем, по-приветлив момент. Сградата наистина изглежда различно, модерно, цветно. Служителите също, предполагам, че ще идат по-с удоволствие на работа. Доказано е в годините, че обновяването и раздвижването на основните административни сгради подобрява и работния процес. А колкото до това, кои други сгради административни специално говорим, на следващ етап ще се борим и ще се опитаме да подадем документи за полицията, дирекцията на МВР, която също е важна сграда като част от държавните институции. Но отделно от това, в момента подготвяме проекти за зала Нели Бошкова и за въпросната органова зала в нашия град. Те не са административни сгради, но са важни като културни ценности и културни сгради. Вече имаме избрани изпълнители за три от административните сгради. Едната е детската градина, другите две са езикова гимназия и ПМГ. А в момента предстои по Христо Ботев, предстои втора процедура, тъй като там не беше избран изпълнител.